както всъщност разпорежда в правилата. Това предстои да бъде разследвано. Ще се опитам обаче да говоря все пак с хора, които са преживели този ужас. Знам, че е тежък момент. На живо сме. Обяснете се, не може! На живо сме по новата. Само кажете. Няма значение, не разбирате какво е. Моля, не може да говори в момента за това. Знам, че сте решил, знам, че е трудно. Не може! Да. Така или иначе. Да. Секунда само. На живо сме и... Да, виждате между другото. Това е картината. Хората са... Разбираемо са раздразнени от това, което... Да, излизаме спокойно. Така, да повторим пак информацията, това, което се знае до този момент. Около 20 души са пострадали, има жертви, неприятен момент, тежък... Здравейте, господин Бързилов. Добре, разбрахме, че не трябва да сме тук. Кажете, колко души са пътували в този автобус? Малко ще дадем брифинг, в момента уточняваме. Просто нека да свършим работата. Има ли все още хора вътре? Няма, всичко извадено. Моля ви, стръпете. Това е важна информация от Тошко Бързилов, от пожарната. Няма вече хора вътре в автобуса. Разбираме, че не сме желани тук, но няма как. Това е тежък инцидент, за който е необходимо разследване. Оставаме на линия и следим ситуацията тук на 27 км на автомагистрала Тракия. Да, тежък инцидент, за който е необходимо разследване. Ние питаме не за друга. Тези хора имат и роднини. Какво се е случило? Трябва да получат информация. Виждаме, че все още екипите работят, разчистват, тичат. Има доста линейки. Обобщението отново 27 км в посока София след Тренгова. Бивката за Вакарел. Лек автомобил най-вероятно засича, по разкази на свидетели, автобуса, който излиза в канавката и се обръща. Виждате картина в момента на живо от нашият екип. Виждате, че екипите на линейките продължават да извозват още хора. 14 линейки по информация на бърза помощ са отправени към мястото на инцидента. Движението е спряно в посока София. Виждате, има екипи на пожарната, екипи на ДАИ, екипи, които да са с кранове да обърнат автобуса, след като бъде разчистено. 6 жертви. Това знаем до момента от бърза помощ. Тежко пострадало е едно.